и Ралица ще са Веселин Маринов. 9 април по Нова. Властвам над другите същества по тая земя, но не съм по-могъщ от нея. Бил съм слаб, прокуден, единак, но не съм бил сам. Тя ми позволи да се въздигна, да пия от нейните сили, от нейната мъдрост. Родопа. Най-чистите чувства извират от най-дълбоко, също като водата. Велинград Алкалия. От душата на Родопите. Най-любими. Вече 10 години. Марсианци подкрепят здравето и имунитета с подбрани билкови екстракти, витамин С, Д и цинк, за да растат децата щастливи и активни. Марсианци. За здрав и силен детски имунитет. Уверени сме в качеството на нашите плодове и зеленчуци, защото в Kaufland следим качеството отблизо. Искаш свежи плодове и зеленчуци? Получаваш свежи плодове и зеленчуци в Kaufland. Тази седмица вземи килограм домати само за 3,49. Kaufland. Хубава седмица. Сряда от 20. Кухнята готова ли? Пица, рагаци готова? До 1-2 минути е готова. 48 часа преди предсрочните избори, какви мерки взима МВР за нормалното протичане на вота? Предаваме на живо. Учебен процес на открито. Как заплахите за бомби извадиха учениците извън класните стаи? Пореден ден на протест на зърнопроизводителите. Бившият президент на Съединените щати Доналд Тръмп ще бъде обвинен за плащанията на пари на порнозвезда. Джеки Чан. Полиция на Хонконг. Джони Ноксвил. Реши, че ще се скриеш от нас. И всички реплики. Бременна съм. Хванете ги. Помощ! Които предизвикват паника. Цел на посещението? Дим да ни няма. Каза ми, че баща ти е касапин. Такъв е. Утре вечер. Какъв е планът? 20 часа. Надяваш ти да имаш идеи. Премиера по-нова. Един от нас трябва да умре.